приятели, не съм снимала влог от известно време, липсваше ми много, но в същото време някак си не чувствах това желание да грабна камерата и да снимам, а знаете, че го правя само когато това желание се появи. Имах леки здравословни проблеми, радвам се, че вече всичко е наред, дори ми се наложи за първи път да остана денонощие в болница, но вече съм добре. Не искам да изпадам в подробности и да ви занимавам с такива негативни неща. Знаете, че аз съм позитивен човек, винаги гледам от позитивната страна на нещата или поне се старая и искам това, каналът ми да отразява това нещо. В същото време пък каналът ми искам да отразява нещата, които ми се случват и някак си исках да отбележа това и тук, за да може след години, когато се върна, да си спомня. Не знам дали ще ми е хубаво като си го спомням, но както и да е, все пак такъв е живота, всичко се случва. Нещо друго ново, което всъщност е свързано с тази негативна случка, е, че може евентуално в някои моменти да ни видите по време на път отново да ядем месо, защото във връзка с това, което ми се случи, хемоглобина ми падна под нормата. Така че сега, освен че започнах да приемам желязо, по принцип, видях си изследвания и от преди години, когато все още съм ядяла месо, че пак ми е бил нисък, но все пак е бил в нормата. А сега най-важното за мен е да бъда здрава, все пак да слушам тялото си и това, което се изисква. Лекарите казаха, че е по-добре от време на време да хапвам и месо. Не, че ми е липсвало толкова, но да ви кажа, опитах няколко пъти и ми беше вкусно. Знаете, че от март месец миналата година не ядяхме месо, но сега вече се случва от време на време, понякога, ако сме някъде на път, не си представям аз да го готвя. Знаете, че не си поставяхме някакви етикети и не казвахме ние сме вегетарианци, ние сме това или онова, или не сме си казали повече никога няма да ям месо, няколко пъти съм споменавала това, но просто исках да го отбележа, че някой път, когато сме на път, може да ни видите да си хапваме нещо вкусно. А сега, днес, между другото, ще готвя една паста, която е без месо, много лятна и свежа, се надявам да бъде. Открих рецептата в TikTok, там рецептите или са супер готини, или са абсолютно зле. Няколко пъти ми се е случвало да си мисля, че нещо е супер готино, да го гледам постоянно други хора как го правят, да имат супер много гледания и когато аз го направя да се окаже или безвкусно, или да не се получава нещо, или да не е толкова лесно, колкото изглежда. Много често правят там нещата да изглеждат сякаш тракаш с пръсти и се получава, но всъщност не е така и трябва да се положи повече усилия. Та тази паста се надявам да не е такава. На този човек, той италянец, съм опитвала и други рецепти за паста и бяха много добри. Тя е само с лимон и босилек. И мисля, че ще бъде супер подходяща за лятото, за моментите, в които нямаш нищо в хладилника и просто искаш нещо набързо да сготвиш. Ще се надявам, за това се надявам да ни хареса и да може да я включим в нашето меню. Рецептата е много лесна и е с много малко съставки. Трябват ни лимон, босилек, масло и пармезан. Босилека, между другото, е български. Лимонът ще изцедим, затова само го разполовявам, а босилека ще го накъсам, за да има възможно най-силен аромат. Ау! Слагам пастата да се вари в много подсолена вода. Разтапяме масло и добавяме лимоновия сок. Добавяме и босилека. 9 минути по-късно пастата ми е al dente. Взимам малко от водата, в която се е готвила. Може би около 2 лъжици. И ги добавям към соса. Даже още малко. Така. Ако обичате по-солено, можете да си добавите допълнително сол сега или пък да изчакате да пробвате как е, защото след малко ще сложим и сирене, което също е солено. Слагам черен пипер, защото паста без черен пипер не е паста. И пармезан. Тя вече не се готви, спрях я още в момента, в който започнах да добавям спагетите към соса. Уха е страхотно. Разбъркваме добре, за да може да се напоят с соса. Пармезанът никога не е достатъчен, затова слагаме и накрая. Готово са! Салата! Пастата беше много вкусна, супер лятна и свежа. Точно от такова нещо имахме нужда. И сега излязохме да се разходим. Времето е страхотно и то е много лятно. Най-накрая вече си е време.
И съм с този ленен костюм, който мисля, че е много подходящ за такава разходка, точно за такова време. Дойдох на прозариума в Борисовата градина, защото е много красиво и не сме идвали от няколко години, но тук е едно от любимите ми местенца в София през лято. Даже ме това наяд, че си взехме кафе, което да пием на някоя пейка и да пишем на останките с водата. Да гледаме птичките. Много е спокойно, няма никой. It won't go away. I've got that feeling rushing through my body. I know that it is here to stay. It's like you're my personal illuminati. I know that some might say that I am just a bad girl, but if you treat me right, I will be the best girl in this whole world. No, I'm not. Намерих перфектната лятна рокля с панделка отзад, 36 размер, една единствена останала. Мисля да я взема, защото ми предстои едно пътуване, на което ще бъде много подходяща. Ще ви покажа всъщност и още много покупки, които имам сега, като се приберем. Само да пием кафе, защото виждате, че съм без енергия и като се приберем, ще ви покажа супер много нови покупки. Кафето винаги е ободряващо, вече се чувствам буквално като нов човек, може би се вижда и в видеото, но това е обещаните нови придобивки, които ви казах. Повечето неща са от H&M, даже да не кажа всичките, ще съм оставила линкове отдолу. Визията, с която бях до сега, ленения костюм, блузата и сандалите също са оттам, за тях също ще има линкове. Но това е първата рокличка с тази чанта, която честно казвам се колебах дали да поръчам, защото мисля, че е смела и като цвят, и като дизайн. Много е весела и според мен за лятото ще е супер за някакви вечери някъде на морето. И рокличката също може да се ходи на плаж с нея, може да се излиза на някой курорт, си представям. Много е удобна и лека, може да бъде удобно с бански. Какво ще кажете? Следващата визия е по-плажна. Тази чантичка не е към туалета, но ви я показвам от сега. Тя е много сладка и мисля, че може да се носи някакви древни неща. Момент. Това всъщност е цял бански, който стои много добре, но няма да го показвам тук. С къси панталонки, с които винаги искам да имам нещо отгоре върху банския, за да може да отида спокойно да обядвам, да отида спокойно до плажа. И мисля, че това е една чудесна лятна визия. Има и сандали, които са супер меки и удобни и са много евтини. Много ми харесаха. Имам такива и бели, с които бях всъщност преди малко, но са от естествена кожа. Тези са много по-меки, много ми харесват. И ето панталонките. Малко ме е срам от тази визия. Имайте предвид, че до сега съм яла и пила, но това е любимата ми плажна визия. Този бански е страхотен и е много удобен. Банските на H&M са ми буквално любимите и си заслужават според мен много. Цената им е добра и издържат много. Взех тази рокля, с която да нося върху банския всъщност. Този кафтелия ми е любимия. Няма сега да се завъртам. Надявам се съвсем скоро да има плажно пътуване, на което да облека тази визия. Вече си мечтая за палми, фрапе на плажа и още много, много неща. За тази рокля ще се обърна, защото най-интересната част всъщност е отзад, тази красива панделка. Разбира се, трябва да се изглади, но току-що я взех от магазина. Видях я онлайн и реших, че е перфектна за едно пътуване до Южна Франция, което ми предстои средата на месеца. И мисля, че ще ми стои много красиво там. Пепеляшка вайбс. И последната рокля. Много ми харесва и просто нямам търпение за вечерна разходка с нея, да пия аперол, да сложа чанта. Ще бъде страхотно. Тя е плетена и е с много интересна дължина, може да я покажеш. Обикновено не нося такава дължина рокли, но виждат ли се сандалите?
Това са сандали, които не планирам да нося с нея, но използвам възможността да ви ги покажа. Купих ги от Zara и все още размишлявам за тях. Да си ги представям с една къса черна рокля и с едно имам ленено сакво, което мисля, че ще стои готино. Черна чанта, слънчеви очила и отново аперол в ръка. В момент сега ще ви покажа и последно наистина нещо. Това е един бански, който няма сега да обличам, но отново е от H&M и в момента са много актуални такива бански, които са с по-тъмен кант, черен или тъмносин, както в случая. Много е удобен и мисля, че е перфектен за ежедневно. Искам да кажа за някое място, което не е толкова фенси. И е много удобно, че се развързва отзад, тънки са през рамките, така че няма да се получават много странни 10 lines. Между другото, днешната комбинация за устни е нова за мен, но беше изключително сполучлива. Това е молив от Makeup Forever, който си взех наскоро. Номерът му е 506, ето го. А това е глянцът, който вече ми е стар, Fenty Heat. И ето го цвета, Fussy. Той ми е много любим и с други моливи, но с този изглежда просто невероятно. Днес беше наистина страхотен ден. Толкова много ми липсваха тези дни, в които има слънце и някакси мотивацията ми да снимам отново се завръща. Просто когато времето е лошо, когато навън вали и е мрачно, нямам същата мотивация, нямам това желание да хвана камерата и да снимам, но днес беше страхотно. Започваме с един еднодневен влог, да се надяваме, че ще продължи това хубаво време и ще мога да снимам повече дни, повече неща, летни рецепти и така нататък, всичко, което и вие и аз обичам. Надявам се да има и някое лятно пътуване скоро. Тази седмица, между другото, има шанс да пътуваме. Не съм сигурна дали ще се случи, но ако пътуваме, ще бъде страхотно, защото ще снимам влог. Можете да ме следвате, ако съм ви липсвала в тези моменти, в които не качвам тук. Качвам много редовно в TikTok, в Instagram също съм активна, така че можете да ме следвате и там. И мисля, че в следващите седмици ще мога да бъда активна и тук. Ще има неща, които да се случват и които да снимам. Отново един от вас, който е харесал видеото, абониране за канала ми и е коментирал долу, ще спечели изненада от мен. Изненадите винаги са много хубави, така че включете се, не е страшно и ще се видим съвсем скоро. Чао и целувки!